Децата са най-ценното, с което разполагаме. Направихме детски площадки и паркове, за да играят и растат здрави. Увеличихме майчинските от 210 на 340 лева. Осигурихме програми за младежка заетост. Справедливо е младите семейства да имат перспектива в Кюстендил. Творците са лицето на нашия град. Подготвяхме проект за реконструкция на художествената галерия. Ще го финансираме през следващата година по програмата за развитие на регионите. Възрастните хора са наша отговорност и грижа. Върнахме в закона ежегодното увеличение на пенсиите. Намалихме таксата за посещение при лекар на 1 лев. Осигурихме над 1 милион лева за балнеосанаториум. Достойно е да гарантираме на хората от третата възраст сигурност и нормален живот. За да останат и да живеят достойно в Кюстендил, хората имат нужда от работа и доходи. Осигурихме над 20 милиона лева инвестиции за областта. До месеци ще завършим Римската стена и здравния център. Очаквам до края на годината да започне да се реализира австрийската инвестиция за производство на автомобилни части, която ще осигури над 1000 нови работни места. Работим по създаването на преработвателно предприятие, в което земеделските производители да реализират продукцията си. Достоен живот, справедлива България! Коалиция БСП лява България с номер 22 в бюлетината.